Татко, издигам тази вечер, Боже, всяка душа, която се обръща към Тебе, Господи. Помажи я, Царю Всемогъщ от небето, благослови я тази вечер в името на Исус Христос. О, дело милостиви, Татко, от сега и до века Дева. Халилуя, кантани ви греста, Бога, Дух самото Дева. В името на Исус. Духът на Всемогъщия Бог да бъде върху Тебе, жена, тази вечер. Ръката Божия да ти помаже в името на Исус, Дева. Господи, чук и милост примърпен, Исусе. Благословила, Господи, милостиви Татко. В името на Исус, Боже. Решиме волни, неволни. Искам да кажем, ако не е Бог, ние няма да се. Всеки един има нужда, затова сме събрали тук. Ако някой от нас няма нужда, не може да дойде. Бог знае нуждите ни и Бог ще ни посреща нуждите. Искам Бог да благослови вас, братите, които вас гледат. Прощавай си ти сами. И знай, че Бог е винаги милостив и ръката му не се спасва да помага. Нека да му прощаваме всички заедно, братко. Ние ти прощаваме от толкова прости от вина вече. Аз съм музикант, да си го искам. И се моля да Господа ми да не спира за хората, да спира за Бог. Благодаря на Господа, че прощавайте ми. Нека да дадем всички прошка на нашите брати и сестри. Нека Бог да им помогне. Нека да се молим сега всички заедно за тях. Нека Бог да приеме тази вечер прошката от сърцето им. И нека Бог да им прости. И нека Бог да ги оправдае тази вечер чрез кръвта си. Нека Бог да им отвори своето небе и да ги благославя. В името на Исус Христос, Господи, прощавай, Господи, на сестра на Исусе. Ние издигаме, Татко, нея целият и това пред Тебе, те моля, помажи, Господи, в името на Исус Христос. Прощавай, Татко, на брат на сега и до века, Боже. Очисти го, Татко небесен, премахни злото и дай, Боже, добро винаги в домът на моя брат. В името на Исус, Гошо, благославям Те. Нека Бог да престана да бъде с Тебе от сега и до века. Благославям Те в името на Исус Христа. Бог Те обича непрестанно. Отдай сърцето си за Господа в името на Исус. Отдолта Амър Фрезенто благословято. Пешо в името на Исус. Отдолта Петров пева спорано тук специално. Емте долта Ви благословия. Боже в името на Исус Христос. Алелуя, Господа, Всемогъщи. Отдолта благословято ме, че човек е милост по Тебе.